Здравейте, от мен Лазар Христов. Продължаваме с следващия 6-ти урок от безплатния курс по CSS. Шестия урок е блоков или така наречен бокс модел, отстъпи на елементите. Тези понятия са базови и много важни при оформлението на web страници, затова трябва да се разберат. Много е важно това и да се усвоят добре, преди да се продължи напред. Започваме с блоковия модел. Това е начинът, по който браузърът изобразява и възприема и обработва елементите и таговете в HTML. За браузъра всеки HTML елемент представлява правоъгълен блок, контейнер, със свое съдържание, който се разполага на дадено място в страницата и има отстояние спрямо останалите елементи и вътрешно отстояние спрямо съдържанието си. В блоковия модел в CSS всеки блок се представя като кутия и може да бъде вложен в друг и да съдържа в себе си други блокове. Състои се от набор от свойства, атрибути, които се наследяват и наслагват едно върху друго. Основата на блока се явява неговото съдържание, контент, което най-често може да бъде текст или изображение. Всеки блок си има и собствени размери, ширина и височина, а около съдържанието се разполага, обвива вътрешния отстъп падинг, а след него следва рамката border и накрая външния отстъп margin. Поредността на тези свойства е строго определена и не може да бъде променена. Ето на фигурата представям схематично такъв модел на блок. Имаме първо съдържание, след това имаме вътрешен отстъп, падинг, рамка, border и външният отстъп margin. Не е задължително да се задават и използват всички тези свойства на блока, може да включите колкото желаете. 1, 2, 3 или нито едно. Вие се решавате. Отстъпи или отстояние на елементите в HTML. Както вече споменахме, отстъпите. Среща се още и термина отстояние. В книгата ще използваме термина отстъп. Се делят на два вида. Вътрешен падинг и външен margin. Ще разгледаме подробно и двата вида. Започваме с вътрешния отстъп падинг. Вътрешния отстъп, това е отстоянието между съдържанието и рамката. Значи всъщност това е бялото, в случая е падинга. Може да се зададе както общо, така че да важи едновременно за всички страни, така и за всяка от страните по-отделно. Като за всяка от страните по-отделно е padding top, padding bottom, padding right в дясно и padding left в ляво. Padding top е горе, padding bottom долу. Ето и пример, в който ще имаме два параграфа. В първият един ще бъде с клас padding all, другия padding left. В първия ще зададем padding на всички страни 10 пиксела, а на втория само отляво 20 пиксела. Ето и как ще изглежда това в браузъра. Ето го първия параграф, еднакви вътрешни отстъпи от всички страни и рамки фонов цвят. А втория, само този отстъп е зададен 20 пиксела, оттам нататък това разстояние тук се е получило, защото следващата дума зададем не може да се побере в него и е сляза на долния ред. Така е според това както действа браузърът.
Външен отстъп, марджин. Външният отстъп, марджин, е разстоянието между рамката на блока и съседните му елементи или родителския блок. Зависи това, което е по-близко, нали? И тук, както при паринга, може да се зададе общо за всички страни едновременно и така за всяка от страните по-отделно. Ето и примерно, няма да го показвам в редактора. Имаме два блока вложени един в друг. Родителски и родител и дете съм ги кръстил тук на английски. Задал съм, нали, за тях различни свойства. И ето как ще се вижда. Зеленият е родителският, лилавият, розовият по-точно е детето, вложеният блок. Сега, да видим какво ще се случи, когато зададем външен отстъп на вложения блок. Примерно, пишем марджин 50 пиксела. Резултатът ще бъде следният. Равномерно се задавам. Това е защото съм подбрал подходящи размери, така че втория блок да е симетричен, центриран спрямо първия. Тоест, защото родителския блок е с 100 пиксела по-голямо вложение, а ние сме задали марджин 50 пиксела. Иначе центрирането на блок е нещо съвсем различно, което не винаги е толкова лесно, но това е друга тема. Сега, да видим какво ще се случи, ако зададем рамка и на вложения блок. За по-добър ефект ще сложим рамка 10 пиксела. Допълнителният код е този border 10 пиксела solid teal цвета. А резултатът браузър ще бъде следния. И виждаме, че вложеният блок се е изместил надолу и вдясно. Това се получава, защото по подразбиране в бокс модела размерът на рамката се добавя допълнително и всъщност браузърът не може да изпълни коректно това, което сме задали, марджина да бъде по 50 пиксела от всяка страна, а го изпълнява горе и вляво, а тук вече не е по 50 пиксела. Ще разгледаме и начинът на изчисляване на размера на блоковете в глава 2.4. Точка 2.4 от главата. Сега, преди това ще обърнем внимание на следните особености при външния отстъп марджин. Въпреки че той се създава по същия начин като вътрешния, при него има някои особености, които са специфични и трябва да се знаете да се имат предвид. Ще се спрем на 3 от тях, като ще ги поясним с подходящи примери. Аз няма да ги отварям в редактора и браузъра, ще ги виждаме тук на снимка. Първото е външен отстъп при вложени един в друг блокове. На родителския блок задължително трябва да бъде зададена рамка или вътрешен отстъп, иначе блоковете ще се залегнат в горната си част. За да видим това, ще ползваме предния пример, но като премахнем рамките на родителския и вложения блок и виждаме следното, че те остават горе в едно и съща позиция, почват от едно и също място. Виждаме, че външният отстъп марджин не се е изгубил, но вече се отнася само за родителския елемент. Тоест, двата блока се отместват само колкото е отстъпа на родителския елемент, 50 пиксела. Втори пример. Външен отстъп при хоризонтално разположени един до друг блокове. В този случай съседните отстъпи се събират. Тоест, разстоянието между два съседни блока е равно на сбора от съседните им отстъпи. Ще разгледаме и пример с два блока. Общите свойства задаваме с типове селектор div, а за различните създаваме класове за всеки блок и задаваме с класови селектори.
Би трябвало всички свойства да са ви ясни с изключение на float left. Това свойство се използва за да окаже на блока, за който се отнася, да се позиционира вляво в случая или вдясно, ако е float right, като излезе извън потока от документа. В браузъра ще видим следното. Разстоянието между блоковете е 90 пиксела. Тоест, тук сме задали margin right 50, а на този margin left 40 и те двата се събират и правят 90. Така и третия пример. Външен отстъп при вертикално разположени блокове. Margin collapse. Думата collapse означава разрушаване, крах. Тоест тук на английски използват много цветисти изрази. На български не бихме използвали такъв колоритен израз блокове в HTML. И ясно показва за какво става въпрос. Това се получава, когато при два блока, намиращи се един под друг, се даде margin bottom на горния, т.е. и margin top на долния блок. Т.е. тези отстъпи не се събират, както при страничните, а по-малкият се игнорира. Разрушава според английски език. И се изпълнява само по-големият. За основа ще ползваме предния пример, като леко ще го променим. Ширината на блоковете е 250, височината 50 пиксела. Задаваме margin bottom на горния блок 50 пиксела, т.е. отдолу разстоянието да е 50, и margin top на долния 40, очаквайки да видим резултат 50 плюс 40 90, но виждаме друго. 50 пиксела е този отстъп. Т.е. колкото е отстъпа зададен на горния блок. Така, начин на задаване на отстъпите. Отстъпите и рамката могат да се зададат и по-отделно за всяка страна на блока, като се ползват четирите страни горе, долу, ляво, дясно. Примерно външния отстъп отгоре се задава с margin top, рамка отдясно се задава с border right, вътрешен отстъп се задава отляво с padding left. За отстъпите са предвидени различни съкратени начини на задаване и записване. За една страна отделно, примерно margin left 10 пиксела. За всички страни заедно. Вариант 1. Еднакъв отстъп за всички страни. Примерно margin 10 пиксела. Вариант 2. Еднакъв отстъп за срещуположните страни. Значи тук се пишат само две числа. 10 пиксела и 20 пиксела. Значи 10 първото се отнася за отстъпите отгоре и отдолу, а 20 за ляво и дясно. Вариант 3. Еднакъв отстъп от ляво и от дясно е различен отгоре и отдолу. Това са 3 числа. Значи правим 10, 20, 30. Задава външен отстъп 10 пиксела отгоре, започва се отгоре. Второто е, което важи за ляво и дясно. И третото 30 пиксела отдолу, т.е. на кръст реално се задава това. Вариант 4. Различен отстъп за всяка страна. Примерно 10, 20, 40, 30. Сега да кажа, че тук при този, разбира се, не винаги може да се изпълни да е така. Зависи спрямо съседните елементи, родителския блок. Отстъпите нямат собствен фонов цвят. Външният отстъп margin приема цвета на родителския си блок елемент, а вътрешният отстъп padding приема фоновия цвят на съдържанието. Само рамката border може да има собствен фонов цвят. Ето една схема, илюстрираща всичко това. Затова сме отцветили само рамката в розово. Тоест ето виждаме, това са margin left, border left, padding left. Тоест ляв външен отстъп, рамка, ляв вътрешен отстъп. И така е за всяка страна. Така, рамка. Рамката border се намира между вътрешния и външния отстъп. Ето на схемата това е бежовото.
е рамката. Както и при отстъпите, за нея може да се създаде за всяка страна по-отделно и за всички страни заедно. Няма да го разглеждаме подробно. В CSS има три основни свойства, които могат да се зададат за дадена рамка. Border White ширина, Border Style задължително свойство определя стила на линията и Border Color определя цвета. В CSS3 е добавено свойството Border Radius, което дава възможност да се заокръглят ъглите на рамката. Ще разгледаме тези 4 свойства. Накратко, Border White може да се създаде в мерни единици, примерно 2 пиксела. Има и ключови думи, thin, medium, thick, различни дебелини на рамката. Ето и пример браузъра, където сме задали различни дебелини. В свойството Border Style е задължително за използване. Възможностите са много, затова разглеждаме само основните. На няма рамка, Solid, най-използваната стойност, плътна рамка във вид на непрекъсната линия. Double в рамка на двойна непрекъсната, Dotted в рамките на пунктирана, Dashed в рамките на прекъсната. Тия са за триизмерен 3D ефект, но да се вижда трябва да има зададен цвят. Разглеждам тук един пример, който съм задал на всички параграфи различен стил. И според този стил тук нямаме, тук е плътна, тук е двойна, тук е на точки, на теренца и последните на 3D. Свойството Border Color, както споменахме, задава цвят на рамката, при него няма нищо по-особено, работи както свойството Color, с което се задава цвят на текста, затова няма да го разглеждаме, по същия начин се задават стойностите. Задаването на рамка на отделна страна, пак е както при отстъпите, Border Left, Border Right, Top, Bottom. Могат да се комбинират с останалите свойства, така да се дадат едновременно. Имаме и тук съкратен начин на задаване чрез свойството Border. Синтаксисът е Border, ширина, стил, цвят. Ето един пример с 3D стиловете. Съкратения запис може да се приложи за свойствата, отнасящи се само за една отделна страница. Синтаксисът е същите. За повече информация може да видим в сайта на Vetriscos или на други много сайтове. Свойството Border Radius. Това е по-интересно свойство, ново, въведено в CSS3. Както споменахме, това свойство дава възможност да се заоблят ъглите на рамката на HTML елемент. Това заобляне може да се създаде чрез една или две стойности на радиуса, определяйки неговата форма. Една стойност определя форма на окръжност. Примерно тук имаме радиус 20 пиксела и така се закръгля като част от окръжност. Две стойности, разделени с дясно наклонена черта, определят формата на елипса. Вече как ще е насочена, зависи от двата радиуса. Свойството Border Radius е съкратен вариант, както и свойството Font или Border, за задаване на радиуса на четирите ъгъла. Иначе радиуса на всеки ъгъл може да се зададе отделно чрез свойствата Border Top Left Radius, Border Top Right и така. Свойството Border Radius може да се задава за различен брой ъгли. Синтаксисът му е следния. Една стойност, примерно Border Radius 20 пиксела, задава радиус на четирите ъгъла. Две стойности, 20 задава и 10 задават се, само че тук по диагонал. Т.е. на горен ляв и долен десен ъгъл. Или на горен десен, долен ляв. Три стойности. Първата задава на горен ляв, след това на горен десен, на долен ляв, третата на долен десен. 4 стойности на всяка по-отделно, но той не винаги може да се изпълни, както казахме и в предните.
Свойството Border Radius се изпълнява не само когато на елемента е зададена рамка, а когато е зададен само фон. Ето един пример, който задаваме Border Radius на фона и виждаме ето как различно изглеждат тези трите параграфа. За ползването на Border Radius при по-стари браузъри могат да се използват префикси, които се записват последния начин. WebKit е за Chrome и Safari, Moz за Mozilla, O за Opera и така нататък. Това е за сега по първата част от урока. Желая ви всичко добро!